Скъпи приятели, от много време ви посочвах едно лице с гръмто прозвище Върбан Циганин. Кой е Върбан Циганин? Върбан Циганин е този, който допринесе да бъдат спечелените изборите, както през 2009 година за парламентарните избори, така през 2011 година за местните избори. Тоест, купения ромски вод. Това е човек, който от години наред е бил протектиран от Ваньо Танов, който е сегашен шеф на агенция Митници. Сега в Русе над него е протегнат, има протекция от Пламен Нунев и Красимир Даков. Когато аз казах по TV7, че Пламен Нунев е представител на тежката организирана престъпност, аз именно това имах на предвид. Че той протектира един човек месеци наред, който тероризира със своето поведение русинските обикновени български граждани. Няколко пъти той е арестуван за контрабанда на цигари. Лежава е в арест. Освобождаване по разпореждане на Пламен Нунев. Последният път беше задържан за това, че беше пребил две момченца в туалетните на дискотека Опиум с бокс. Те се пуснали жалба. Имат средни телесни повреди, но лежа само 9 дена в ареста и беше оказан безпрецедентен натиск към съдии от окръжния съд да бъде пуснат от ареста. Районният съд го остави, но продължава на мярката. Окръжният съд го пусна под гаранция или не знам за какво става въпрос, тогава бях в чужбина. Но по моя информация е бил оказан безпрецедентен политически натиск върху съдиите да изменят мярката му от задържане по стража в гаранция. Ето това е неговата къща. Погледнете каква къща строи един човек, който няма бизнес, няма някакви изградени структури през годините, който е единствено в последното време, който работеше, той работеше по изтърбушване на всички тръби говоря, метални тръби от напоителни системи. Ще ви кажа, че той даже изкопа тръбопровод, който е с значение за националната сигурност при евентуални сушеви години. Фи 1500, това е 1,50 м, дебелостойни тръби около 15 мм. Вие сте направили сметка за какво стана въпрос. При едно от тези изтърбушвания на тръби от напоителни системи, той се бори една къща в Демоги. Хората, които работиха, които изкопаваха тръбите от полето, бяха арестувани, бяха задържани във второ ред дело. При негова намеса, т.е. когато чул във второ ред дело, той се държал грубо, цинично, дръзко, псува полицаите, обиждал ги, обарил се на Нунев и всички са били освободени без да е образувано правително производство или полицейска проверка. Дали има съборен товар, къща, дали има повредена частна собственост на лице, което се оплаква. Вие ми кажете, приятели, кой е представител на тежката организирана престъпност? Кой протектира Върбан Циганин през тези години? Това е Пламен Нунев и Красимир Даков. Сега те отново ще разчитат него за местния вод. Тоест сега на тия избори да бъдат купени циганските гласове, но ние знаем за какво стана въпрос и няма да го допуснем. Ние няма да допуснем това да се случи. Кое е интересното при напоителни системи? При напоителни системи е интересното, че от примерно оговорката, която е била между Пламен Нунев и Красимир Даков е на 3 камиона, 2 камиона отиват за партията, 1 за Върбан. Той е нарушил тези оговорки в процес на тяхната работа, започва да отклонява средства, като те му слагат четало на врата и му казват всички камиони да отиват при фирмата за купуване на цветни метали. Не дал. Ако греша, мога да бъда извинен. Не дал, не дам, същата работа, там се намира до разпределителна гара, техния пункт. 2 камиона отиват за ГЕРБ, 1 камион отива за Върбан. Погледнете каква е неговата къща. Ето това е неговата къща, която се строи в момента и не е завършена. Това е имот, който по мои изчисления е някъде с квадратура около 150-200 квадрата основа, на 2 етажа с сутерен. Направете сметка вие какви пари ще струва този имот за един човек, който няма никакъв бизнес, говорим за конструктивен бизнес, който да създава работни места, а който работи само на схема. Дали ще бъдат напоителни системи, дали ще бъдат орехи, дали ще бъдат каквото е, всичко, което е бързо забогатяване, но не и създаване на работни места. Затова искам да му кажа на господин Нунев. Господин Нунев, вашето време изтича бавно, но неусетно. Вие ще си получите заслуженото и Красимир Даков.
Тези, които поставихте на колене местният и малкият местен и среден бизнес в град Русе. Ние знаем всичко, какво вие сте свършили, знаете. И ние няма да ви го простим. Защото вие отнемахте систематично чест и достоинство на хора, които година след година, ден след ден, седмица след седмица, месец след месец са градили тухличка по тухличка, нещо, което вие искате да разрушите за 3 години. Няма как да стане това.